Папагали от цял свят в Пловдив. Живи, свободни и красиви. Във форум Тракия до 15 ноември. Всеки ден от 10 до 20 часа. Макао Гарден Шоу. Ела, виж и се снимай с папагали от цял свят. Заслужава си! Обаче има една малка изненада за тебе. Това е птица носи нещо специално. Аз го видях току-що. Мисля, че ще трябва да изложим листочка. Макао Гарден Шоу. Папагали от цял свят са във форум Тракия само до 15 ноември. Уникално изживяване, без клетки и прегради. Емоция за малки и големи. Екзотика от цял свят. Това е Макао Гарден Шоу. Почувствай джунглата на папагалите и се снимай в нея.